горе, горе! Хо, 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 йо, йо! За майстора! Е, е, е! Значи, колеги, поздрави специално от друженичката от Валя за най-добрия майстор, това е Асен! От Асен специално за Валя и за Андрей Боса. Айде, let's go, се! Come on, йо! Само за видео Лазар специално. Let's go! Samo ke maestro. Oh. Yes, yes. Ay. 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 Yes. Harmonia. Yes.